Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим един разклад, който се нарича как върви моята чистка и от какъв негатив се освобождаваме в момента. Това е много актуален въпрос, като същевременно той ще бъде изчистващ и ще извършваме обратка на врага. Сега ще използваме при диагностиката едни карти, които съм създала аз самата. Те са с рунически контекст, но тези руни работят еднократно, така че тези, които ходят на църква, да не се притесняват, тъй като съм направила универсална комбинация. Тези карти се наричат руника, тъй като моето магично име в руните се нарича Нивруна. И тези карти съм си ги видяла от мой минал живот, в който бях така доста стабилна вещица. И понеже тук нямаше къде да ги направя, си ги направих ръчно и се казват руника Нивруника. След време може да ги създам в естествен формат, такъв, който е на карти. И така започваме. Какъв негатив чистим аз и всички, които ме слушат, и от какво се освобождаваме. Тук има завист, злоба, 100% обратка се извършва на всички, които са нападали. Тук има интензивно енергетично нападение върху повечето от вас. Врага продължава да напада, има активни врагове. Има хора, които са се опитвали самички да извършват различни ритуали и нали, се пада, че е пипано където ни трябва. Има магични грешки при вас. При някои, не при всички. Тук има подчиняване чрез зомбиране. Първата работа, когато един тъмен маг иска да навреди на друг човек, първата работа е да го подчини, да причупи неговата воля. Има подклад, което означава, че имате подклади, където са ви подхвърляли неща. Крадници има, унищожаваме всички крадници. Родов негатив се изчиства в момента. Има материални спорове и желание да се завладее имущество. Изчистват се такива негативни програми, магии и въздействия, които са правени с цел да ви се отнеме имущество. Има бисовски защити, с бисове е правено. Тук има любовни триъгълници, където единият партньор отнема от вас другия, разрушава се това въздействие. Има тук уроки. Има подчиняване чрез бисове и демони и дяволи. Тоест, това е когато правят така, че човек да прави неща, на които не е типичен. Ако е станал много агресивен, нервен, студен, когато има промяна на човека такава рязко, тогава участват демони, бисове, дяволи, нали, това, което се нарича една порода демони са или дяволски същества, които ги наричат чорти по-руски. Така, това е вид обсебване. Правена е магийна икона, която се разваля в момента и се изчиства. И също така има върху негатива демонични защити също. Обръщане към тези сили, демоническите с жертвоприношение. Има тук за безплодие, изчиства се безплодието. И порча има на лудост и на загуба на разум. И тук има проклятие за унищожаване на рода, което ще се изчиства. Но вижте, показват, че тук има закрила на висшите сили. Тук има хора, върху които са се опитвали да правят магични въздействия, такива любовни, които не са легнали правилно. И когато се направи такова въздействие с любовна магия, която не легне правилно,
тя тогава избива в други направления, се започват здравословни проблеми, финансови проблеми и прочее. И също тук така има периклади. Периклада е когато някой друг си прихвърля мизерията върху вас. И има също обряди от вудо. И сега всичко това ще го изчистваме. Ще усилим чистката, тъй като това се чисти в момента и този негатив се изчиства от вас. И се маха. И така започваме. Метатрон поправя изкривяването на вашата съдба. На моята съдба и на всички, които ме слушат. Ариел примахва всички блокажи, препятствия, прегради и негативни въздействия, които пречат на всички аспекти в моя живот и живота на всички, които ме слушат. Отварят си пътищата на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги. Мизраел възстановява правилните контакти, правилната работа, срещата на правилни хора, правилния любим, правилните работодатели, правилните приятели. Римиел е гръм Божи, което означава, че се извършва много силно въздействие с много сериозни наказания във всички аспекти. Извършва се обратка с бумеранг, с наказание от висшите сили, 100% обратка се извършва на врага, безвъзвратна и завинаги. Примахва се всичкото негативно кълдасло, видасло, магически, енергетически негатив, всичкото зло, вълшебство, всички поръчи, проклятия, сглаз, завист, зло, слова, дела, мисли, всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход, от всички минали животи, по рода и сегашния живот, на мен и всички, които ме слушат, от моите близки и техните близки. Салиях примахва всичкото страдание от мен и всички, които ме слушат и го връща там, откъдето е дошло, безвъзвратно и завинаги, за да се научат хората да не правят повече така, да си опитат собствената гозба. Лавях връща щастието, радостта, позитива, възстановява щастливото бъдеще, дава поглед на хората как да бъдат щастливи. Елел възстановява щастието в любовта, събира влюбените, примахва всички страдания в любовта и помага да срещнем правилния за наш човек, любимия. Виждате ли как се получава? Значи, блокирано е по съдба да се срещне правилния човек. И сега това се възстановява. И вие сте срещали до сега само такива хора, които са ви мачкали, унижавали, са ви карали да страдате. И за вас специално любовта е страдание, кошмар и ужас. Ябамиях връща резултата, отключват се късметите, отключват всички аспекти и сфери на мой живот и живота на всички, които ме слушат. Отварят се пътищата на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие. Михаил възстановява закона на равновесието, наказва поръчителите, магиосниците и колдуните и извършва 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги. Възстановява се закона на равновесието. Задкиел наказва всеки, който се е гаврил за вас и ви утешава. Шавакиян възстановява връзката с висшите сили и висшия аз. Предпазва от болести, от нещастия, от всякакви беди и злополуки. Вихиях извършва 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги. Наказва магиосниците, колдуните, поръчителите, враговете, завистниците, съперниците. Прекъсва всички енергийни канали, жгути, метки, поставя забрана за кълдасло и магични негативни въздействия, както енергийни, срещу всякакви практици, срещу ведми и видмаков, срещу шептуни и шептунов, срещу видунов и видуни, магове, магини, ведми и всякакви колдуни и всякакви практици в енергийната практика, които принадлежат на енергийния Григор. Поставя се забрана за посегателство и всяко посегателство се наказва с отнемане на блага, права и способности за толкова време, колкото висшите сили преценят, в каквото количество висшите сили преценят.
и си поставя подобна защита за винаги и во веки веков, докато свят светува. Амин, амин, амин. Благодарим върху мен и всички, които ме слушат, върху моите близки, моя род, техните близки и техния род, на всички мои последователи на този канал. Затова подписвайте се, защото тези, които са се подписали и гледат самите видеа, аз ги усещам и силите също ги усещат и ги регистрира, защото веднъж, когато сте гледали конкретна чистка, ви оставате в канала. Така, какво продължаваме? Или мях лекува от всякакви страдания и всякакви зависимости, лекува от алкохол, от нервно хранене, от вредни навици всякакви. Можете тук да си пожелаете той да ви помогне да ви излекува от всички вредни навици, които имате, и от нещастна и несподелена любов, както и емоционална зависимост. Шекина възстановява женската сила, красотата, енергията, силата. Гавраил носи благи вести, той се пада до Римел Гръм Божи, което означава, че много скоро вие ще чуете новини за вашите врагове, че нещо ги е сполетяло. И дори да не знаете, че са врагове, ако чуете, че лоши неща са се случили с ваши познати, така случайно чувате, някои ще сънуват, на сън ще видят, при всеки ще се проиграе различно, да знаете, че това са вашите врагове и тези хора, каквото им се е случило, това са искали да направят на вас. Асалиях възстановява работата, кариерата, личностното развитие. Мелахел е вятър на промяната, което означава, че ще е скоро и скоро ще имате положително развитие в любовта, прекрасна и щастлива споделена любов. И Елиел връща любовта, радостта, щастието, късмета и финансовия просперитет в живота. И то тук се показва, че сте били в период, в който е било всичко безплодно, ставало е с много труд, имали сте проблеми с финанси, с личен живот, каквото и да сте правили, всичко е било безрезултатно и безплодно. Така че Ябамиях заедно с Елиел ви възстановяват всички сфери аспекти на живота. Сахиел възстановява финансите, Михаил унищожава крадниците заедно с Сахиел и ви се връщат всички потоци, любовни, всякакви, финансови, здравословни, всичко, което врага ви отнел, се връща обратно при вас с компенсации. Натанаил поставя всеки на мястото му, блокира активните врагове, тъй като се показва, че има активни. Рафаил ликува във всички аспекти и сфери. Анаел възстановява споделената съюза и ви събира с тези партньори, с които са ви нужни. Там, където имате загуба на партньор, ако това е вашия партньор, със сигурност ще се върне при вас. А ако не е този правилният партньор, то ще дойде правилния. Нитхаях дава ясновидство, знание, интуиция и всичко тайно прави явно. Озиел възстановява човека като същност, връща фабричните настройки, които Създателя ни е дал. Сахиел, Касиел, това е закона белите маски. Той издирва всички неправди, всички незаконни неща, които са извършени срещу мен и всички, които ме слушат, с моите близки и техните близки, и възстановява закона на равновесието, издава присъди, като наказва тези, които са вредили. Разиел възстановява семейното щастие, възможността на тези, които искат да имат деца, примахват се всички блокажи, препятствия и прегради за семейно щастие и за раждане на деца. От мен и всички, които ме слушат, да имаме щастливи и хармонични отношения, прекрасен сексуален живот, прекрасен интимен и топъл, комфортен живот с верен и прекрасен партньор. Ориел връща радостта и щастието в живота на мен и всички, които ме слушат. Сахиел извършва екзорсизъм, примахва се изцяло духа на злото, както и всякакви ларви,
всякакви фикс идеи, примахват всички енергийни, психологически и физически вампири, всякакви вампирични структури се примахват, изцяло се освобождавам аз, всички, които ме слушат, мой род и техния род от духа на злото. Езалел дава вдъхновение, Махсиях дава личностното развитие, личностната реализация, когато човек изпълнява правилно своята мисия. Хазиел дава компенсации, като взима всичките компенсации от нашите врагове, изчислява се горе в Божествения съд, се изчислява какви травми сме получили, какви загуби, колко сме страдали и всичко това се взима от врага под формата на неговите блага и се придава на нас като потърпевши. Затова лошите хора от ден на ден започват да живеят все по-лошо, тъй като висшите сили непрекъснато ги глобяват. И Ананхел той възстановява талантите. Сега ще направим засилване. И започваме. Пълно унищожаване на всякакъв негатив, на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, бремена, измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот, на мен и всички, които ми слушат. 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги възстановява се закона на равновесието. Всеки враг, който се намери в моето пространство, в пространството на моите близки и на моя род, както и в пространството на всички, които ме слушат, на техните близки и на техния род, се разследва от А до Я, намират всичките му зли дела и се наказва, представят му се сметките, осъждат се, извършват се компенсации, наказания, глоби, съответният индивид се блокирва така, че да не може повече да вреди, се вкарва в програмата при възпитание. И това наказание никой не ще да отмени, дори и аз, ще се промени само когато висшите сили преценят и злите станат добри и за целта, ако е нужно, да ги прикарат през 9 кръга на ада. И то ще ги въртят там, докато е необходимо, докато се причупят, осъзнаят, превъзпитат и станат добри и зло спрат да творят. Амин. И се примахва всичкото негативно кълдаслови, видасло, магически, енергетически негатив, всичкото зло, вълшебство, всички поръчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахва се всички рептилии, ящери, цигущири, всякакви змии, всякакви ларви, всякакви муфлоци, всякакви структури енергийни, които крадат нашата енергия, всякакви структури, които манипулират, внушават и изискват от нас да извършваме всякакви действия, емоционални, психологически, физически, всякакви същества на вредните навици, всякакви бисове, демони, джинове, драуги, всякакви подселенци, всякакъв род и произход, всякакви мъртвци, всякакви неупокоени души, всякакви матрици, структури, ведми, колдуни, замки, примахват всякакви защити, извършва се 100% обратка на врага безвъзвратна и завинаги. Всички такива негативни структури се връщат там, откъдето са дошли. Изцяло се изцеляваме от духа на злото. Примахват се всички гробишни структури, демонически, бисовски, дяволски, адски структури. Пълно освобождаване от силите на злото, унищожават всякакви договори, които може да сме изключвали ние или нашите предци. Изцяло се освобождаваме от духа на злото.
сега и завинаги, във веки веков, докато свят светува. Амин, амин, амин. Благодарим. Изцелява се родовата душа. Примахва се всичкия негатив от тази родова душа и се възстановяват здравите корени до точката, в която рода е бил в прекрасно състояние, в първоначална форма. Моя род и рода на всички, които ми слушат. Упокояват се всички неупокоени души, упокояват се всички абортирани деца и самоубийци, намират се, както всички хора загинали от насилствена смърт и преживяват всякакви нещастия, възстановяват с техните матрици и се освобождават, така че да продължат своята еволюция напред. Изцяло се изцелява моята родова душа и душата на всички, и родовата душа на всички, които ме слушат, и се поставя защита срещу посегателства и всяко посегателство срещу мен, моите близки и моя род, както и срещу всички, които ме слушат, техните близки и техния род, се наказва с отнемане на блага, права и способности, в каквото количество вижте сили преценят, за колкото време вижте сили преценят. И всеки опит да се смъкне тази защита, от когото и да било, се наказва веднага с отнемане на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, всякакви блага, които имат, и започват да им се случват всякакви предупредителни нещастия, така че да бъдат предупредени. Ако продължат, нещастията ще стават все по-големи и по-големи до трагедии. Амин. И каналите ще работят толкова дълго, колкото е необходимо до пълното изцеляване и освобождаване от всякакъв негатив на мен и всички, които ме слушат, на моите близки, на техните близки, на моя род и на техния род. След което ще се освободят с любов и благодарност. Защитата ще остане сега и завинаги, във веки веков, докато свят светува. Амин, амин, амин. Благодарим. На каналите на правосъдието ще работят до пълното изпълнение на поставената задача и до пълното възстановяване на щастливата матрица на съдбата на мен и всички, които ме слушат, както и до пълното възстановяване на закона на равновесието и наказването на всеки наш враг. Амин, амин, амин. Благодарим. Така, и сега ще проверим как ще се променя живота ни от тук нататък след чистката. Как се променяме, от какво точно ни очаква. И ще правим подобно нещо един път в месеца, като този разклад ще бъде актуален. Вижте как се беше заклещил тук, закрилата от висшите сили вътре при архангелите, така че всички сте много добре защитени и не бива да се страхувате от нищо. Тъй като тъмните практици, те нямат кой знае какви сили и какви правомощия, затова първата задача, която имат, е да ви изплашат. Затова използват такива неща, като ви пличнат нещо пред вратата, да хвърлят нещо. В момента, в който вие видите, че има такава нередност, вие вече сте уведомени, че срещу вас се извършват негативни въздействия, опит за вреда и се оплашвате. И затова започва да действа. Когато вие се оплашите, вие се отваряте и тогава вече развързвате ръцете на практиците. Затова смело напред, гори главата, защитени сте и имате много силна ангелска, божествена защита. Това е защита, която се поставя отвътре и абсолютно никой не може да я смъкне. Проистича при вас абсолютно изчистване, което е автоматично и враговете се наказват моменталически. Дори и вие да не го видите в момента, вижте се ли наказват така, както преценят, и то по най-болезнения начин. Да видим какво се случва с нас. В момента се поправя вашата съдба, тъй като това е богините на съдбата, и се поправя изцяло вашата съдба в положителен аспект. Виждате ли дъгата, която тече? Очакват се сбъдване на мечти във всички аспекти. При някоя раждане на дете, а при другия дългоочаквана мечта в личен план, в работен план, осъществяване. Също така това е период на трансформация, в който човек преоткрива себе си и при много хора ще има
промяна в работа, промяна във възгледи, тъй като човек, когато приоткрива себе си, много често открива, че не се занимава с това, което обича, рязко му се появяват нови възможности. Тази карта показва, че при вас тече прекрасна трансформация, живота се променя в хубав аспект и затова не се дръжте за нищо, което си тръгва от вашия живот, тъй като това, което е ненужно, това, което заради магичните намеси било построено направилно, то трябва да рухне, за да се природи по съвършено нов начин. И колкото и да ви е страшно, погледнете каква красота, какви хоризонти, какво спокойствие, хармония цари. Също така се връща времето и всичко, което сте загубили, вижте сили ще ви го възстановят, така че не се страхувайте и не се закачайте да се вкопчвате в каквото и да било. Очаква ви при откриване на себе си, щастлива, прекрасна, истинска любов. За жените това е откриване на богинята, тъй като тази карта, тя символизира точно едно време приказките за самодивите, когато жените все още не са си партнирали с мъжете. Мъжа, за да има жена, е трябвало да се бори за нея и да си открадне. И за това се разказва как момък се изкрил в храстите, дебнил е самодивите или приказните девойки, неродените моми, във всички приказки по различен начин представено, откраднал и дрехите и се завел вкъщи. Тя, когато си открила дрехите, избягала и той после извършвал подвизи, за да може да я върне. Тя останала с него, едва когато той доказал, че е достоен за нея, е открил там на края на света или минал през 9 планини в 10 е покорил 3 змея. Затова това е богинята, събуждането на богинята и влизане в етап, в който жената ще бъде в прекрасно състояние, в прекрасно самочувствие, поправя се любовния живот, появяват се достойни партньори, тъй като към жената се отнасят мъжете така, както самата тя се отнася към себе си. И тук нещата се получават прекрасно. За мъжете това е при откриване на правилната половинка, жена, която ще ги накара да се чувстват прекрасно, да бъдат мъже, ще събуди героите в тях. Възстановява се тройцата, възстановява се личния живот, възстановява се волята на човек, когато ставате господари на живота си, започват нещата да се случват правилно. Това е срещане в комбинация на тези двете карти, това е срещане на половинка, сключване на съюз. Това е сватба. При някои хора ще се проиграе като връщане на стар партньор, с който са били разделени поради магични причини, а при други ще е напълно нов партньор и живота, нали, ще протече по нов начин, но времето дава възможност да поправим старите грешки, като живеем осъзнато и виждаме преди къде сме грешали, сега не допускаме същите грешки. И тук, доколкото виждам, при всички се получава стабилизация на самочувствието, осъзнаване, събуждане и когато човек започва да иска за себе си най-доброто. Отключване на силата, защита, отключване на способности, активиране на тотемите, които имаме и на силите, които помагат. Защита срещу врагове. Изцяло се събужда тук кралицата и богинята в жената. При мъжете това е успех, просперитет, създаване на семейство. И при жените се отнася същото, но и за двата пола нещата се нагаждат. И тук ще има сдобряване с хора, които са постъпвали лошо с нас. Ще има завръщане на минали партньори, на такива бивши партньори и възможност за възстановяване на стари отношения, но това ще бъде ваша воля, вие сами си преценяте, тъй като тук има ситуация за хора, които са разделени един от друг. Партньора ви, без значение дали е мъж и жена, бил много пасивен, мислил е за вас, тъгувал е, но нищо не е правил. Правил се е, че не се интересува от вас или е бил в други отношения. Тук ще има разруха на живота на този партньор и той ще иска да се върне при вас, като този път ще твърди, че ви е оценил.
наистина ще има много възвърнати възможности, тъй като при повечето имаше крадници. Това е възвръщане на блага, покачване на финансовите потоци, намиране на работа, възстановяване на спокойствието, на хармонията и ще има една стабилност, която ще започне да настъпва. Възстановяват се родовите канали, родовите сили, възстановяване на отношенията с близките в рода. Вие самите ставате господар на себе си, ще умеете правилно да реагирате и да не бъдете толкова наивни, открити като преди. Това е научаването на правилните уроци, правилно боравене с живота и правилно отношение с хората. Това е когато вие самите приемате и своята тъмна и светла страна, правилно ги овладявате тези сили и започвате да се защитавате правилно. Това е отключване и на сексуалността. При много хора е блокирана сексуалността, състоянието вамп, били сте в състояние, в което може изобщо да не ви се правил секс и да сте имали заключен сексуален живот. Тук нещата се отключват, противоположният пол ще бъде много силно привлечен към вас и вие ще имате възможност за избор, ще се чувствате красиви, прекрасни, секси и желани и получавате пълна свобода от стари травми и ограничения, от стари страдания, от неща, които преди са ви дърпали назад и не са ви пречили и не са ви позволявали да продължите напред. При тези, при които в момента по време на изчистването не се забелязва промяна, това е момент, в който живота ще даде тласък напред, ще се случат положителните промени и ще се усети положително подобряване. Искам тук да изцелим една ситуация, която се нарича втренчване или да си отговорим на въпроса защо се вманячваме по даден човек. По принцип, много от психолозите смятат, че ние обичаме, вманячваме се по човек, който не отговаря на нашите чувства и не можем без него, изпадаме в състояние, не мога да живея без него, обичам го, друг не искам, не съществува. Това се корени в ниската самооценка на човека, но след по-нататъчни изследвания на други психолози се открива, че това не е от ниската самооценка. С такъв проблем могат да се сблъскат и хора с прекрасна самооценка, такива, които са успешни, които са красиви, които имат всичко и въпреки всичко, хоп, и се вманячат по някой. На какво се дължи това? В човека има троица. Бог, богиня, човек, майка, баща, дете. И тук реагира това дете, което е мъничко, детето във вас. И вие можете да видите, примерно, такава ситуация, в която влизате в един магазин и виждате майка с дете. Детето казва, искам ето този шоколад. Майката казва, не, няма да ти го купи. Детето се тръшка на земята, започва да пищи, да се търкаля и те му казват, този шоколад не е полезен, ще купим друг. То казва, не, искам този шоколад, пищи Рита. Казват му, утре ще го купа, други ден ще го купа, не, детето пищи. И във всеки един от нас има такова дете, което иска нещо точно конкретно. Когато сме били малки, ние това нещо сме го желали, мечтали. Аз когато разглеждах тази ситуация, когато я чувах, си спомних сама за себе си как бях мъничка. Аз тогава много обичах да си играя на принцеси, имах много развинтено въображение и си ходих там горе в астрала в един мой замък и там си правих балове. Същевременно това го правих вечер, а после си играех, имах там една фуста на майка ми с един комбинезон, който ми беше балната рокля и я чаках само да отиде в някаква комшийка да извада булчинската рокля, за да разрова целия гардероб и не само булчинската рокля и други рокли, където ги обличах и си разигравах сценарии. И много обичах принцеси, булки и всякакви такива кукли.
И това беше времето, в което нямаше такива екстри, нямаше още барбита, нямаше изобилието, което има нашите деца. И затова се получаваше така, че като се появи нещо така по-красивичко и всички го искахме, много държахме да го имаме. Имаше едни малки куклички в едни като кутийки, такива пластмасови. Те бяха като принцеси с дълги рокли. Аз бях харесала една такава кукла. До такава степен вече ми беше станала фикс идея, че я сънувах, мислих и един път бяхме ходили на село и майка ми беше обещала, че ще ми купи тази кукла. И само, че тогава бяха натоварили с повече багаж. Тя нямаше как с тежките чанти да ходи за куклата и беше казала, утре ще я купим. Аз се бях тръщнала на спирката и ритах, пищях, майка ми едва ме прибра. После, имаше друго продължение, по-интересно на тази история, с което ме отучи да правя така пред нея. Но в живота после ми се получи, че продължих и аз да се вманячвам по различни неща и да се вкопчвам. И когато открих какъв е проблема, този мой проблем изчезна. И сега аз откривам вашето вътрешно дете, което точно така като мен за тази кукла или за други неща, които е искало и ги е получавало на всяка цена, по какъвто и да било начин. Защото тук има родители, които са угаждали на децата си, т.е. на вас, на някой от вас, като са им давали всичко, което искат, веднага щом го поискат, а имало и такива, които са им отказвали, но те въпреки всичко задкулисно са постигали това, което искат на всяка цена, като фикс идея. Изцелявам мен и всички, които ме слушат, от всички фикс идеи, изцелявам това малко дете, изцелявам това малко сърце, изцелявам тази невинна душа и освобождавам да бъде хармонична и разумна. И да знае какво иска и какво не иска и кое е разумно. Отварят се хоризонтите, отварят се очите, отваря се душата за изобилието на цялата Вселена и ние виждаме, че нямаме само един вариант, а имаме много варианти. И ако нещо в даден случай не става сега и веднага както ние го искаме, то на негово място има още хиляди такива варианти, които искат да се получат. Ако един човек не иска да е с мен или с вас, има много други, които искат. И аз освобождавам мен и всички, които ме слушат, от всякакви програми на вманиачване, от всякакви програми на страдание, от всякакви фикс идеи и се получава пълна свобода. И от днес аз и всички, които ме слушат, се отваряме за изобилието на цялата Вселена и се отваряме да ползваме всичките и блага. Отварят се пътищата на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет и семейно щастие, примахват всички окови, разрязват всички възели, разбиват всички кармични възели и се освобождаваме аз и всички, които ме слушат, за свободни, щастливи, хармонични отношения, за щастлив и прекрасен живот, душевна хармония, хармонизация, трезво мислене и спокойствие. Амин, амин, амин. Благодарим. И също така, конкретно ще добавя тук от една кратка прогноза от Ленорман и земните ангели. Какво очаква мен и всички, които ме слушат в любовен план? Мъж, слънце, и женска съдба. Значи ден и нощем, любов и щастие с нова любов. За жените това е нов мъж, за мъжете е успех, сбъднати мечти, също се отнася за нова любов. В работен план. В работен план има раздвижване. Тези, които си търсят работа, ще си намерят нова работа. Тези, които се занимават с търговия, успех в търговията. Тези, които са били в застой, имат проблеми в сегашната си работа, положително развитие, преодоляване на трудности, примахване на блокажи, препятствия, прегради и негативни въздействия, отварят се финансовите потоци, отварят се
всички перспективи в работен план за успешна кариера и високи постоянни доходи. Тези скали ги превръщаме в защита, която вижте сили поставят върху вас. И тук е създаване нали, за хората, които мислят да започнат някакво свое начинание, създаване на ново начинание, на свой собствен бизнес, раждане на ново начало при някои. При тези, които учат, че ще учат и ще избират правилното, което да учат и ще се чувстват като дома си. Това ще е нещо родно, което ще обичат да правят. Тези, които си търсят работа, не просто ще си намерят работа, ще намерят работа, която да обичат и да уважават. Положителна развръзка в финансов план ви очаква. В здравословен план. В здравословен план се отварят всички канали и се увеличава енергийния потенциал. За тези хора, които са страдали от депресии, изчистват се депресиите, имало е посегателства върху външния ви вид и здравето, извършва се 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги, и се стабилизира здравето, енергетиката, ще се радвате на много хубави емоции, на добро самочувствие, примахват се депресиите, примахват се неразположенията и от ден на ден ще се чувствате все по-добре, все по-хармонично и по-щастливо. И тук приятната изненада каква е? От висшите сили, сбъдване на мечти. При много от вас скоро ще има създаване на семейство, разговори в личен план комбинираме. Ще имате предложение за сериозна връзка. Това е като сбъдната мечта. Тук в работен план, в търговията ще имате стабилни и богати клиенти, повишаване на доходите. В учебен план прием там, където искате, успешно взимане на изпити. В тези, които искат повишение, ще получат повишение. Тези, които си търсят работа, ще си намерят много стабилна работа при много добър началник. И в здравословен план, стабилизация на здравето. Тези, които боледуват, а не могат да им намерят това, от което боледуват, точно лечение, поставяне на правилна диагноза и намиране на правилните специалисти и изцеляване, освобождаване, облегчаване на състоянието. Така че перспективите тук са прекрасни. Сбъдване на мечти, любов, страст. Мечок също символизира отключване на сексуалния живот, страстен и хубав партньор. Отварят се тук много пътешествия, срещи с приятели, приятни изживявания. Така че, приятели, успех, живейте, радвайте се, мислете позитивно. До нови срещи! И всичко, което казах, така да бъде и да се сбъдне на 100%. Амин! Чао, чао!